Мисля, че една от най-големите ми пречки беше да си призная, че хазарта ме е победил. Да си призная, че това, в което си мисля, че съм най-добра и го практикувам 16 години, всъщност е нещо, което ме е провалило за още 16. Така че да, най-големият проблем беше да си призная, че това, в което мисля съм най-добра, съм се провалила. И най-голямото освобождение всъщност е точно това. Да си призная, че не мога да играя контролирано, да си призная, че всичко е хаос, нищо не държа под контрол, да си призная, че е абсолютна глупост да вярвам, че нещо ще се промени този път. Видиш ли ти, на мен специално ще ми дадат милиардите. Така че да, най-големият проблем беше, че не мога да си го призная и най-голямото освобождение всъщност, след което изчезна желанието ми за игра, е именно това. Да си призная, че хазарта ме победи.